Аз мисля, че първата задача пред всички нас е да освободим държавата от прегръдката на олигархията. Тя не е прегръдка отдавна, тя е много здраво стискане. Държавните институции са подчинени отдавна и първата стъпка, която трябва да предприемем, е по възстановяване на държавността. Оттам нататък следващата стъпка трябва да бъде развитие на държавата в икономическо отношение, защото да, ние също считаме, че в България има сериозни социални неравенства и те трябва да бъдат преборени, но начина, по който виждаме това, всъщност го сподели и президента Радев в едно интервю пред вас, че само икономически стабилна и развита държава може да провежда адекватни социални политики и това е нашата визия. Не обръщаме гръб на социалните политики, напротив, те са изключително важни за нас, но нашия подход е те да бъдат реализирани чрез стабилизиране на държавата и икономическото й развитие, а това преминава през успешна борба с корупцията, изкореняване на този феномен, защото огромен обществен ресурс се тича там, а това на своя реч ще подпомогне и развитието на икономиката, която пък ще генерира възможност за социални политики. Ние ги виждаме в много аспекти, не като социално подпомагане само. И бих казал, че той е на последен план от тези няколко аспекта, но това са образование, това са здравеопазване, това са реализиране на работни места, които осигуряват достойни доходи и вече най-накрая в тази верига идва класическото социално подпомагане. Много внимателно балансирате между ляво и дясно. Това, което казвате, ляво ли е или дясно? Такава е нашата визия и аз не искам да я слагаме в клишета. Всъщност безспорно е, че трябва да има социална политика в една модерна държава, каквато ние се стремим и искаме да бъде България. Но за да има такава политика, нашата визия е, че трябва да има осигурени средства за такава политика, а те преминават през справяне с корупцията и развитие на държавата в икономически план.